Харесва ми да виждам ефекта от моята работа. С тези съоръжения ще доставим сигурна енергия на клиентите, за да могат и те да вършат своята работа. Моята професия усещам, че съм част от нещо значимо. Нещо, което ще остане. Тук ще има къщи, комплекси, живот. Понякога работата е повече, но пък е много важно да я свършим. За да поддържаме качеството на захранване. На хората в днешно време им трябва повече сигурност. Всичко правим така, че да може клиентите ни да живеят спокойно. Без да мислят за мрежата. Радвам се, че с моята работа мога да им го осигуря. Избери работа с позитивен заряд. Стани електромонтьор в EVN. Кандидатствай на evn.bg.